Здравейте хора, днес ще си правим нудли. Ето ги. Тук ще са полезни, не от нея гнусните да ги... Отиди там бе. Не от нея гнусните, ето буквално тук с моята приятелка. И честно казано, това ще бъде бати скучно. Много мразя да се бъде. Сега, ние двете се чудиме. Какво да сложиме? Пишете в коментарите дали да сложим кисели краставички с такова суджук и каперси или маслинки с суджук и чакай, и какво друго? И кисели краставички. Другото, което можете да напишете в коментарите, е дали да е с песто или дали да е с песто, с маслинова паста или с лютив сос. Проблема с лютив сос... Значи какво намери, брат? Това е много готин сос. Буквално много як. Чакай, че направо ще изкарам и други. В коментарите дали обичате азиатска храна, понеже според мен тя е най-хубава храна. Буквално много са талантливи тия азиаци. Суши? Между другото, ние когато слагаме нудлите, те нали трябва да се овкусат. Затова тогава ще сложим и този бульон. Защото така ще стане много яко и оригинално. Имаме черен пипер. Искам да стане възможно най-люто, брат. Тук ще се спукаме от люто. Сега. Честно казвам. Сега ще трябва едно нещо да направя. Обаче се чука да го направя. Аха! Добре, подпирам си телефона и трябва да анбоксна телефона. Аба. Да, приличат на купчета масло според мен. Буквално. Добре, ето го. Сега. Ще дам на моята приятелка, тя се казва Кари, actually. What the fuck, да ще баси кринджа. Окей, заедно, брат. Сега, ето това. Гати вкусното, в смисъл. Да, нищо ще прилича на букласно пръченце масло. Дария, как можеш да го ядеш? Дария! Това е уникално. То между другото може да се яде, то може да се яде. Това е много вкусно. Да, ядеш си го сега, ще го мажеш на фолия. Ти можеш да си го пиеш като чайче, между другото. То си е като... брат, хора, то си е като чайче. Вижте го само колко е готино. Погледнете само колко е готино. Да, тук Така, ще критнат. буквално остават още 2 минути и 34 секунди. Това значи, че много скоро може да ни свърши видеото. Така че, отидете в моят канал, гледайте последното ми видео, или не точно последното, след това видео просто гледайте, за да може да изгледате и другото как наистина го правиме. И сега ще ви кажа чао, защото видеото спира. Чакайте, само... Да. Чао!